Яо.4 by 4. Ja. Миналата година стоилката беше много интересна. What think about this change? Ще ми навали коли. Да. А ви как го разбрахте с това място? Гледахме го на карта и чуехме на кой плаж да идем и то някакси ни хареса. Някой се трапа нагоре. Аз на Google Maps някак си го познах, че е такъв от двете страни има вода. Да, това е точката. Познато е. Паце. Глей са, какво става? А къде е оне чекъл, бе? Той го няма. Не знам, имаме още нататъка. Има още 30 метра. Сега се пуснем додолу от един плаж, после ще се изкачваме и ще се пускаме пак. Така ли беше? Това ми е завой, да. Надясно и почта наляво. Епик. Това е гадния камъня. Моя скучна, свободна. Да, да снимам. Колко е? Там има плащи.
Те как стигнали там, не знам. Оттам дето с тия колипките, то точно там. То е супер близо до Да, тях. по-наляво, че нещо са близо до рога. Той е далече. Це дали не е невероятно. Виждане, бе, яко се. Молете се само да не срещнем на среща кола. Това ще се ебе майката. Кой друг ще дойде тук? Това ли е плажът, бе? Не, това е първия, който минавам покрай него. После има още малко. Само бариера чак, бе. Да, по-надясно. Пълен десен. Има един камък отзад. Аре. Не, това. Някой се мъчил да строи нещо, Да. Е, А? яко газ. Яко си трапа. Много яко. Машина е. Право, обаче не се усеща толкова път. А не е много яко. Тук трябва паркиране. Е,